Здравейте отново с следващи въпроси, които сте ни изпратили на електронната поща. Стефан Велчев, благодаря му за страхотните думи. Се интересува от това как се подреждат пилотите на стартовата позиция, когато двама или повече състезатели постигнат едно и също време в квалификацията. Имало ли е такъв случай до сега? Ако не се лъже, Стефан Велчев, подобно нещо се е случило в Азербайджан. Да, имало и неведнъж подобно развитие на събитията в квалификациите. Сме наблюдавали, особено в миналото, когато, примерно, и измервателната техника не беше на нивото на днешната. Имаше пилоти, които записваха един и същи резултат. Аз мисля, че някъде 93-та, 94-та година си спомням една квалификация, в която трима пилоти имаха едно и също време. Значи, те заемат места на стартовата решетка според момента, в който са постигнали този резултат. Тоест, един пилот, който е записал това време преди останалите, заема по-предното място. Този, който записва същия резултат, но след него е на следващата позиция, и третия пилот, който записва същото време, остава на още едно място по-назад. Причината за това е в спецификата на квалификациите във Формула 1 и във факта, че с всяка направена обиколка, с всяка изминала минута, в 90% от случаите условията на пистата се подобряват. Да, има и квалификации, има и така промени във времето, които обръщат картината, но при класическата схема на провеждане на квалификации винаги най-добрите условия са в самия край. Не случайно и стават всичките тези задръствания в последните обиколки, в подготвителния тур. Спомняте си Монца, спомняте си дори Унгария. Тази година имаше подобно развитие на събитията. Така че по подобен начин се разрешават тези казуси в Формула 1. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.